Здравейте! Днес ще ви покажем флорален алуминиев сгъваем бастун с зелена дръжка. Какво представлява бастуна? Той е с извита дръжка, както можете да видите. Изработен е от алуминий. За да го разгънете, просто издървате тази пластмасова част. Тя го придържа сгънат, иначе без нея той не може да се държи, той директно се отпуска. А за да го пуснете, за да може да влезне вече в употреба, просто го пускате надолу, той си се намества сам и изглежда по този начин. Има опция за регулиране на височината от 87 до 97 см чрез натискането на ето това бутонче. Като то бъде натиснато, издърпва се надолу тръбата и излиза през другата точка. Сега ще го върнем на същото място, на което беше до сега. Готово! Издържа бастуна до 100 кг, като сега ще покажа как се сгъва. Имате на няколко места 4 зони за сгъване. Ето такива чертички ще ги виждате, че изглеждат. Вече оттам се хваща, издърпва се. Отдолу е изцяло еластик. Ето по този начин се прибира и застава в сгъваемата си форма. И отново повтарям, за да се задържи в тази му форма, трябва да се захване с пластмасовата част. Вече е готов да се прибере в плик, чанта, където искате. Тапичката му е с диаметър Фи 18. Ако имате някакви въпроси, може да се свържете с нас, за да можем да съдействаме. Поздрави от Ортопедия БГ!